Здравейте, колеги музиканти, оркестри, бендове, колеги начинаещи любители и фенове на българската народна музика. С това видеоклипче, което споделям в моят Facebook профил, искам да ви покажа върху какво работя върху една моя авторска тема в стил хоро. И бих искал да помоля колегите да оставят опцията за коментари своето мнение, защото това, което творя, бих предпочел да е в диезни минорни тоналности, като фа диез минор или сол диез минор, но така иначе аз ще сменя, т.е. ще сменям по време на пускането. Сега ще ви пусна върху какво работя в стил хоро, тази моя авторска тема. Ще сменям тоналностите и ще си дадете мнението къде наистина най-добре може да прозвучи. Това е само началото, просто да ви демонстрирам за какво става въпрос, върху което работя и се надявам скоро да го пусна и с видеоклип. Окей, приятно слушане и очаквам вашите коментари и мнения. Ами това беше като цяло, колеги и приятели и фенове на българската народна музика. Надявам се да ви е харесало и очаквам вашите мнения в опцията на коментарите, точно в която тоналност би прозвучало най-добре. Както ви казах, фа диез, сол минор, сол диез минор или ла. И така, чао от мен, всичко най-хубаво и до нови срещи!